И така, сега ще ви покажа един мок подарък от Лего, който получих преди няколко години и е невероятен. Батман. Този Батман ми е подарък от един приятел, който прави страхотни мокове и се казва Дани. Пише се Данков в Инстаграм. Ще оставя линк да го последвате и разгледате нещата му. Само забележете как е направил логото. Джойстик и ръчички от минифигурка. Ръцете се движат. Главата също. Гаргойла е просто един път. Талант и половина. Краката се движат. Так. Так. Тук също има движение. Но това не е за игра. Това е да си го сложиш и да му се кефиш от всякъде. Страхотен модел. А и вижте как е направил на металото, за да може да стои в въздуха. Както казва Борис, пълен гръм!